Честито Рождество Христово! Драги зрители, особено ми е приятно да застана пред вас като водещ на предаването «Стълба към небето», което се излъчва в телевизионния канал на Софийска света митрополия Епархийски глас. Предаването ще се излъчва всеки петък от 10 часа. Предаването ще може да се проследява в YouTube канала на телевизията и на страницата на Софийска света митрополия. В първия брой на предаването ще се запознаем с светоотеческия поглед за Рождество Христово. Ще проследите разговор за празника на Светлото Рождество с протоиерей Сава Кукудев, както и ще ви представим новия брой на списанието на Софийска света митрополия Епархийски глас. Виждам чудно и преславно тайнство. Пастири огласят слуха ни, произнасяйки не пустинна песен, а възгласящи небесен хим. Ангели пеят, архангели възпяват, херовими възкликват, серафими славословят, всички тържествуват, виждайки Бога на земята и човека на небесата. Високия долу по неговото домостроителство и ниския горе по Божието човеколюбие. Днес Витлеем се уподоби на небе, като вместо звезди прие пеещи ангели, а вместо слънце неизяснимо побра в себе си слънцето на правдата. Където Бог иска, там природният ред бива побеждаван. Той поиска, можеше, слезе и спаси. Всичко се подчинява на Бога. Днес се ражда съществуващият и съществуващият става това, което той не бе. Бидейки Бог, той става човек. Без да престава да бъде Бог, без да губи божеството си, той стана човек и от друга страна, не чрез постепенното преуспяване от човек стана Бог, а бидейки Слово стана плът, така че естеството му остана неизменно по безстрастието си. Когато той се роди, юдеите отричаха необикновеното му раждане. Фарисеите лъжливо тълкуваха божествените книги, и книжниците говореха обратното на закона. Ирод търсеше родилия се не за да го почете, а за да го погуби. Царе дойдоха и се удивляваха на небесния цар. Понеже той дойде на земята, нямайки при себе си нито ангели, нито архангели, нито престоли, нито господства, нито сили, нито власти, а като дойде по необичаен и непроходим път, произлезе от недокоснатата утроба, впрочем, без да остави ангелите си без своето ръководство и без да загуби собственото си божество чрез въчовечването при нас. Царе дойдоха да се поклонят на небесния цар на славата, а войни да послужат на военачалника на силите. Жени дойдоха при родение от жена, за да променят скръбта на жената в радост. Девици дойдоха при сина на девицата, удивлявайки се как Творецът на млякото и гръдта, произвеждащ самоточни потоци, прие младенческа храна от майката девица. Младенци дойдоха при направилия себе си младенец, та из устата на младенци и кърмачета да стъкми похвала. Отроци дойдоха при отрока, който ги направи мъченици поради яроста на Ирод. Мъже дойдоха при станалия човек, и изцелилия болестите на рабите. Пастири дойдоха при добрия пастир, който положи душата си за овцете. Свещеници дойдоха при станалия първосвещеник по чина Мелхиседеков. Раби дойдоха при приелия образ на раб, за да украси нашето робство със свобода. Рибари дойдоха при направилия ги от рибари ловци на човеци. Митари дойдоха при явилия измежду митарите евангелист. Блудници дойдоха при протегналия нозете си към сълзите на блудница. Накратко, всички грешници дойдоха да видят Агнеца Божий, който взима върху си греха на света, влъхвите въздавайки му чест, пастирите прославяйки го.
Митарите благовестейки, блудниците принасяйки миро, самарянката жадувайки извор на живот, хананейката имайки несъмнена вяра. Затова получили сила на речта да кажем заедно с ангелите: слава във висините Богу, а с пастирите и на земята мир между човеците благоволение. Роденият неизяснимо от Отца днес непостижимо се ражда от Дева заради нас. Но тогава той по естество се роди от Отца преди вековете, както родилият знае, а днес той се роди свръхестествено, както благодата на Светия Дух знае. И горното му раждане е истинско, и долното му раждане е нелъжовно. Той истински се роди като Бог от Бога, истински се роди като човек от девицата. Горе той е единственият единороден от единия, а долу е единственият единороден от единствената девица. Както при горното му раждане е нечестиво да си представяме майка, така и в долното му раждане е богохулно да допускаме баща. Отец го роди безсеменно и девицата го роди нетленно. Нито Бог претърпя разделение, като го роди, защото роди боголепно, нито девицата, като го роди, изгуби девството, защото роди от духа. Затова нито горното му раждане може да бъде обяснено, нито пришествието му в последните времена допуска изследване. Че девата днес го роди, знаем, и че Бог го роди преди времето, вярваме. Но начина на раждане нека се научим да честваме с мълчание, а не да изследваме спрения. По отношение на Бога не трябва да обръщаме внимание на свойството на делата, а да вярваме в силата на действащия. Защото по природния закон мъж на жена ражда, а когато девица не изпитала брак, роди и отново се окаже девица, това е свръх природата. И тъй, нека изследваме това, което става по природа, а което е свръх природата, да честваме с мълчание, не като заслужаващо пренебрежение, а като необяснимо и достойно да бъде почитано с мълчание. Единородният, съществуващ преди вековете, неосезаем, прост и безтелесен, прие върху себе си нашето тление и видимо тяло. Затова като стана видим, да ни научи и като ни научи да ни възведе към невидимото. Тъй като хората считат зрението за по-достоверно от слуха и се съмняват в това, което не виждат, Бог благоволи да направи себе си видим и за очите посредством тяло, за да премахне съмнението. Ражда се от Дева, не познала това действие, понеже тя не съдействаше на събитието и това дело не зависеше от нея, но тя бе само уръдие на неизказаната му сила, като узна само това, което Гаврил и каза в отговор на въпроса й: как ще бъде това, когато аз мъж не познавам? Той каза: Дух Свети ще слезе върху ти и силата на Всевишния ще те усени. А как той бе с нея и след кратко време произлезе от нея? Както художник, като намери най-скъпоценна материя, изработва най-прекрасен съд, така и Христос, като намери святото тяло и душа на девицата, устрои за себе си одушевен храм, като образува човек в девицата по начин, какъвто пожела. И като се облече в него, дойде днес, без да се срамува от неблагообразието на естеството. За него не бе срамно да понесе собственото си създание. И това създание придоби велика слава, като стана одеяние на художника. Както при първото сътворение бе невъзможно човек да се образува преди земна пръст да бъде взета в Божиите ръце, така и повреденият съд не би могъл да се възобнови, ако не бе станал облекло на Създателя. Старият по дни стана младенец. Седящ на престол, висок и издигнат, бива положен в ясли. Неосезаемият, простият, несложният и безтелесният бива докоснат от човешка ръка. Разкъсващият оковите на греха бива повид в пелени, понеже така иска. Иска да превърне безчестието в чест, да облече безславието със слава, в пределите на унизеността да покаже
образец на добродетелта. Затова Той приема човешко тяло, та човеците да вместят Неговото Слово. И като прие човешка плът, ни дава Своя Дух, та и давайки и приемайки да ни предаде съкровище на живот. Приема плътта ни, за да ни освети, дава ни Духа си, за да ни спаси. Девата роди така, както роденият сам пожела да се роди. Това не стана по природен закон, но като владетел на природата, той използва необичаен начин, за да покаже, че и ставайки човек се ражда не като човек, но се ражда като Бог. И тъй днес той произлезе от девицата, победила природата, оказала се по-горе от брака. Изворът на светостта трябваше да произлезе от чисто и свято рождение. Той е този, който в древността от девствена земна пръст създаде Адам, а от Адам бе жена образува жена. Както Адам бе жена произведе жена, така и днес девицата без мъж роди мъж. Тъй като женският пол е задължен на мъжкия за това, че Адам бе жена произведе жена, затова днес девицата роди без мъж, използвайки вместо Ева този дълг към мъжете, за да не се възгорде Адам, че бе жена произведе жена, затова и девицата без мъж роди мъж, та с еднаквостта на чудото да покаже равенството на природата си. Както от Адам Бог взе ребро и с това ни най-малко не намали Адам, така и в девицата той образува одушевен храм и не я лиши от девството й. Адам остана цял и след като от него бе взето ребро и девицата остана невредима след излизането на младенеца от нея. Затова той не си построи храм от някакъв друг материал и не създаде и не прие върху си друго тяло, за да не изглежда, че унижава съществото на Адам. Впрочем, ставайки човек, той се ражда не като човек, а се ражда като Бог. Бог дойде на земята и човек на небето. Всичко се съедини, всецяло съществуващият на небесата дойде на земята и всецяло съществуващият на небето всецяло се явява на земята. Бидейки Бог, той стана човек, без да престава да бъде Бог. Бидейки безстрастно слово, той стана плът. Стана плът, за да обитава в нас. Не стана Бог, но бе Бог, а стана плът, та ясли да приема този, когото небето не можеше да побере в себе си. Затова бе положен в ясли, та хранещият всички да приеме младенческа храна от майка девица. Древността дяволът съблазни Ева, която бе девица, затова Гаврил благовести на Мария девица. Но съблазнената Ева произнесе слово, което стана причина за смърт. А получилата благата вест Мария роди в плът словото, което ни придоби вечен живот. Чрез словото бе посочено на Ева дървото, за което Адам бе изгонен от рая. А словото родило се от девицата, яви кръста, чрез който разбойникът бе въведен в рая на мястото на Адам. Тъй като нито езичниците, нито юдеите, нито еретиците вярваха, че Бог роди нетленно и безстрастно, затова сега произлезлият от страстно тяло запази страстното тяло безстрастно, за да покаже, че както родилият се от девица не наруши девството, така и Бог без нетление и изменение и на святото му естество роди Бога боголепно като Бог. И тъй, като хората го оставиха и изваяха човекообразни истукани, на които и служиха за оскърбление към Създателя, затова сега Словото Божие, бидейки Бог, се яви в образ на човек, тъй лъжата да унищожи и богопочитанието по незабележим начин да обърне към себе си. Уважаеми зрители, с нас в предаването е протоиерей Сава Кокудев, енорийски свещенослужител в столичния старинен храм, базилика Света София
и преподавател в Богословския факултет при Софийския университет Свети Климент Охридски. Честито Рождество Христово, отец Сава. Честито Рождество Христово и на вас и на всички наши зрители. Благословете ваше посещение. Жив и здрав и дай Боже това предаване, което започваме, да бъде едно добро начало. Ти имаш лека ръка, така че се надявам с Божия помощ, по молитвите на Света Богородица, на Свети Йоан Рилски, Бог да даде преуспяване и всичко да бъде за слава Божия и за доброто на верните наши православни християни, на онези, които са се утвърдили във вярата, да се утвърждават още повече, а на тези, които не са я открили, да я открият и, разбира се, да прославят Бога. Благодаря ти за това участие. Христос се ражда и полага началото на историята, каквато днес я познаваме всички, чрез съвременното летоброене от Рождество Христово. Днес няма човек на земята, който да не се съобразява с факта на рождението на царя на царете, Господ Иисус Христос. Как нашият разнолик свят, познаваме го, живеем го всеки ден, се докосва до тази велика тайна? Благодаря за този въпрос. Струва ми се, че нашия разнолик свят наистина от една страна приема тая тайна, обаче я приема условно. Ние сме превърнали факта на Рождеството в културна форма, а не толкова в светотайнствено събитие. Онова, което на нашия свят, потопен в информационния поток, потопен в непрестанното приковаване към аза, към себе си, търсене на себеутвърждаване, онова, което той не може да разбере, ми се струва, е именно тая тайна на слизането на Бога, на снисхождението на Бога към нас, човеците. Откъде слиза Бог и защо този Бог, на когото нищо не е необходимо, изведнъж става необходимо да дойде при нас? Кое е онова, което кара Бог да слезе на земята и да се съедини с нас, с нашата природа? Ето това ми се струва много неразбрано за нашия свят. И в нашия свят има едно униние. Дори някои философи и следователи казват, че ние живеем в постхристиянска епоха. Епоха след християнството. В нашия секуларизиран, разнолик свят, предизвикателството за нас е да доведем това Слово Божие и тези прекрасни слова, които Вие изрекохте, светоотечески слова за Рождеството, да ги доведем до съзнанието на съвременния човек, за да бъде нещо повече от култура. Как може да се понесе от човеците, от нашите съвременници, такова богословско духовно съдържание? Това също е много добър въпрос, защото много често това богословие и тези слова изглеждат анахронични. Но така е само на пръв поглед. Защото наистина светите отци, които са едни от най-извисените умове на своето време, са положили дарбите, които Бог им е дал, за служение. И те са изрекли тези слова в свое време, но на нас, днешните човеци, ни е трудно да ги възприемем. Затова имаме нужда от нов синтез, отново преосмислене тия слова и преживяване през сегашната ни ситуация. Това е едно от нещата, които ми направи най-силно впечатление, тъкмо това довеждане на ума до осъзнаване на тайната Божия. Ума много често занемява пред тази тайна, не може да я постигне, защото стига до различни крайности и не може да продължи натам. И тогава идва този духовен възторг, това докосване вътрешно, когато сърцето принася славословие на Бога, когато се отива отвъд думите. И това е, разбира се, наша задача като духовници, да запалваме това пламъче на познанието, на богопознанието в сърцата на човеците и да не живеем в постхристиянско време, ами да живеем наистина във времето, което Бог ни е дал за спасение на душите си с Него, заедно с Неговата църква и с светостта, която ни е завещал. Е много хубаво.
Ние сме променливи човеците, променливи същества. Лесно ли приемаме и лесно ли отхвърляме духовното? Много често се захласваме по духовното, в същото време го отхвърляме. Защо се получава това раздвоение? Струва ми се, че ако приемаме лесно духовното, то значи не сме го приели в дълбочина. Значи сме приели някакви външни негови черти. Човек има нужда от истории, има нужда от образи, в които да се впише. И много често приемаме тези тайнствени събития точно като една такава история или един мит, в който да заживеем, в който да се чувстваме по-уютно. Съвременният свят, колкото и да е свят на технологиите, на разума и на познанието, по някакъв парадоксален начин остава и свят на новите митове, които се изграждат, и новите идеологии. Така че ние наистина лесно приемаме духовното, но го приемаме под формата на някаква идеология. А не като живот. А не като живот. Служение. Да, и семето на Словото трудно пониква навътре, надълбоко в нашите сърца. В такъв момент, ето ти си свещенослужител, как се проповядва за Рождество Христово? Намираме се в такъв свят момент. Предстоят, разбира се, и други рождественски празници и дни. Как се проповядва на човеците днес от църковния амвон? Това, което отбелязваме, това, което почитаме, на това, на което се радваме, да не бъде то възприето като легенда, като мит, като някаква приказка, защото общо взето, когато се заговори за Рождество Христово, много често и от телевизионния екран, и от радиоефира, и от различните медийни амвони, да ги наречем, и места за огласяване, се говори като за някаква приказка, за някаква легенда, за някакъв мит, който някъде някой е написал и е останало. Не се говори като нещо, което е живо, действено, случило се като едно историческо евангелско събитие. За нас, свещениците, е предизвикателство първо самите ние да приемем в дълбочина тайната и откровението и да я заживеем. Да бъде нашия живот наистина жива проповед и ние се учим постоянно на това нещо и със всяко следващо честване на Рождеството се надявам, че задълбочаваме посвещението в тая тайна, защото тя, както казахме, не се разбира с ума, а само със сърцето и човек, посвещавайки се на тайната, всъщност става причастен на нея, започва да я разбира и тогава смятам, че това е начина наистина да проповядваме. От друга страна, много важно е отново да доведем до съзнанието на хората това, че тази легенда на пръв поглед всъщност е дълбока истина. Най-чудните факти от нашия живот и от нашето битие остават пред очите ни. Понякога тайната е пред очите ни, а ние не можем да я видим. Същото се получава и с празника Рождество. Това снисхождение на Бог, който така възлюби човеците, че сам да стане човек заради нас, е най-невероятното нещо в този свят. На война, на разделение, на отчуждение. Човек би си казал, къде е Бог? Къде е, ако Той ни обича, защо мълчи? Но всъщност Той не мълчи. Тайната се извършва в мълчание и Той постоянно извършва тая своя тайна на домостроителството, на спасението. Отваря за нас път. Ние живеем ежедневно в тази радост, в този мир на притаената духовност пред пещерата и пред младенеца, пред яслите. Много често обаче и на мен ми се случва в различни разговори, в различни беседи, не само за Рождество Христово, изобщо за Бога, за духовния живот, за църквата. Когато сме си ние, някак си говорим с приповдигнат дух за духовното, за мистичното, за съкровенното. Но някак си, когато трябва да покажем тази наша вяра, която имаме между нас и
като общество пред другите, има като че ли някакъв срам от това, че сме вярващи, че сме християни, че сме и свещеници. Много често забелязвам и у хората такъв момент, има едно срамежливо отношение, неблагоговейно, срам от това, че видиш ли, ние сме християни и че почитаме младенеца Христос там в яслите. Разбира се, в никакъв случай не искам да съм критичен, не това е целта, да се критикуваме, но да изявим тези състояния, които по един или друг начин път ни завладяват, да ги разкрием пред нашето общество и разбира се, лека по лека да дадем някакъв лек. Имаш ли чувството, че наистина от време на време се забелязва един срам у нас, че почитаме Рождество Христово, че обичаме Бога и че има изобщо хора, които са посветили себе си на вярата? Като че ли наистина понякога има такъв дискомфорт, както казахте, и това според мен е от неумението ни да изразим вярата си по правилния начин, така че да не изглежда тя наивна. Много често сякаш още не сме преодоляли историята, предишния период, в който не се позволяваше да се говори за Бога, да се проповядва. Ние самите, християнската общност, имаме нужда да изработим нов език или нов начин, по който да говорим естествено за вярата си. Спокойно да отговаряме, както е казано, за нашата надежда, да даваме изповед на вярата си. И тогава няма да има от какво да се притесняваме. Тоест да построим онези културни връзки на Словото, чрез които може да се изясни високото богословие и въобще съкровената вяра на един достъпен език. И тогава, може би, този дискомфорт би изчезнал. Може би и добрия пример, който е необходимо да се дава и от самите нас в тази насока към верния народ. Разбира се, в днешно време ние наблюдаваме последното десетилетие едно все по-осъзнато обръщане на нашия народ, на младите, към Бога, към църквата, към духовния живот. Можем ли да говорим за тази тенденция като факт и да се радваме? Какви са по-скоро вашите лични впечатления върху това? Да, за мен най-радостното е, от една страна, наблюдението, че все повече живи енори се създават и се устройват на различни места в цялата страна. Места, в които младите хора, децата се обучават във вярата по един непринуден и естествен начин. И това е, според мен, процесът, който трябва да се поощрява. Защото, както наричаме семейството домашна църква, така пък църквата и енорията е голямото семейство. И само в такъв семейен дух може да бъде развивано това тесто. Този квас може да бъде развиван и раздаван. Този квас на вярата. Христос се ражда в семейство обаче. Има място, в което Той е прият, наистина по парадоксален начин, извън страноприемницата, но Бог устройва тържественото посрещане в пещерата и цялото творение го приветства. Така и нашите храмове стават такива пещери, които приютяват богомладенеца, но и всички онези младенци, които тепърва ще израстват във вярата. Хубаво е, когато наближат рождественски, новогодишни празници, всеки един получава подарък. Ние даваме подаръци на нашите близки приятели. Какъв подарък обаче да дадем на Спасителя, след като Бог ни даде такава велика радост, Неговия единороден син да се роди и да понесе човешката природа, греха, да пострада и да ни спаси, да възобнови онова загубеното, даде ни Царството Небесно. Какъв дар ние да принесем в тези прекрасни рождественски дни на Спасителя? Ами,
Едното, което ми се струва, че можем да му принесем, е славословие, както пастирите, тези чистосърдечни хора, които очакваха спасението и го видяха и го засвидетелстваха. Другото нещо е, както казват, да отворим сърцето си и да направим място за другите. Защото Христос ни научи точно на това. Понизи себе си и направи място за нас в своето голямо сърце, да така и ние, като му подражаваме, да правим място за другите. Защото винаги има хора около нас, които се нуждаят от това. Да бъдат прегърнати, някой да бъде съпричастен на тяхното страдание или болка или нещо друго, което имат нужда. Много често, говоряки за това, човек си мисли, че е необходимо да помага само на бедния, на нищия, на страдащия, без да знае, че всеки един от нас има нужда от подкрепа и от поощрение, от любов, от състрадание дори. Така че, дай Боже, наистина всички ние да възпълваме празнотата на другия и да даваме чрез взаимната всеобща помощ и подкрепа добрия пример на вярата. Благодаря ти, отец Сава, за това гостуване в първия брой на нашето предаване «Стълба към небето». Дай Боже да имаш ти, твоето семейство и твоите духовни чуда добро благодатно Рождество Христово, светли и празнични дни и, разбира се, да бъдеш един от честите гости на новооткритата, новоосветена телевизия «Епархийски глас» на Софийска света митрополия. Благодаря, велико. Мин светло Рождество Христово и на вас, и на всички зрители. Дай Боже, Бог да ни помага. Благодаря. В края на нашето предаване бих искал да ви представя новия брой на списанието на Софийска света митрополия «Епархийски глас». Новият брой е посветен на Рождество Христово и кръщение Господне Богоявление с тематичното подзаглавие «Бог се яви в плът». Специално място в него заема поздравът и благословението на Негово Светейшество Софийския митрополит и български патриарх Неофит, който отправя своя благослов към читателите и молитва Бог да озари сърцата на всички, като ги направи достойни за приемането на новородилия се младенец. Разгръщайки списанието, читателят ще се запознае с интервюто на Весела Игнатова, която разговаря с ставрофорен иконом Томаш Опов. Когато небесата се отворят, е статията на Иван Стамболов Сула, византийската църковна музика и нейната метрика от Ивайло Борисов, да върнем атонския дух в нашето съвремие, на професор Константинос Нихоритис. Филип Петрунов ни запознава с историята и артефактите на новооткрития средновековен храм в крепостта Кокалянски Урвич. В новия брой отредено място и за децата, както и важни новини и събития, състояли се в Софийска епархия. Списанието е изпълнено луксозно. Съдържа 112 пълноцветни страници. Можете да го намерите във всички храмове и манастири на Софийска епархия. Надяваме се, че новият брой на списанието ще допринесе за духовното, богословско и културно обогатяване на читателите. Уважаеми приятели, завърши първият брой на Стълба към небето по телевизионния канал на Софийска света митрополия Епархийски глас. Нека плодовете на духа, любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание, стълбата, която води към небето, ви укрилят през тези светли рождественски дни. С Божия помощ ще се видим отново в първия ден на новата година. До скоро!